Нови руски атаки в Украина. Най-малко шестима са загинали в Харков, съобщи губернаторът на областта. Ранените са повече от 60, докато в Киев пострадалите са 22. Украина е свалила 21 от общо над 40 ракети при нова руска атака. За пострадали се съобщава в Киев, както и в Харков, където има няколко жертви. Спасителни екипи се отправиха към жилищни сгради и райони, в които паднаха отломки и избухнаха пожари. От Кремъл отрекоха да нанасят удари по цивилни обекти в Украина. Генералният секретар на НАТО подписа договор на стойност 1 200 000 000 долара за купуването на 155 мм артилерийски снаряди. Част от тях ще бъдат доставени на Киев. Проведе се и онлайн заседание на контактната група за Украина. Битката на Украина е важна за всички наши държави. Смелите войски на Украина продължават битката срещу нашествениците от Кремъл, срещу огромната фронтова линия в източните и южните части в тежкото зимно време. Защитниците на Украина продължават да нанасят значителни загуби на силите на Кремъл. Междувременно в съседната на Украина Молдова, лидерът на проруските сепаратисти в Приднестровието призова службите за разузнаване и сигурност да поддържат висока бойна готовност и да провеждат редовни военни учения. В района са разположени около 2000 руски военни, изпратени след напрежението през 90-те години.